Приятелю, в разгара на болката, помогни на душата си да намери покой. Но не заповядвай на вика да излезе, а му позволи. Но не забравяй само толкова, колкото ти позволява поводът. Замислял ли си се някога за изоставени цветя или ангели, масакрирани? Да видиш как сами си пият героизма от сълзите, които вече не са изплакали, малкото им сърце, треперещо под земята, молещо като ранено животно. Не ме оставяй сам, мамо. Техните неспокойни души, вързани за вечната любов, не могат да намерят покой под земята. Виждал ли си някога ранено животно? Как бяга в тишина към гроба? Или да видиш ранена птица как сама търси небето си? Можеш ли да повярваш, че красотата е най-нежната от всички присъди? Да видиш майките как усещат ръцете си протегнати към небето и молят: не ме оставяй сама, дете мое. Те усещат сърцето на детето си, топтящо изпод земята. Те са сърцето им, което отказва да умре. Дете мое, разпиляваш ме малко по малко със всяка спомен. Не защото ти си отишъл, а защото си отишъл без мен. Дете мое, моля те, върни се при мен. Не мога да продължа напред, не и без теб. Нощта се превръща в олтарна тъгата, като спукано клепало, което бие точно като литургия на смъртта. Да чуеш гласовете на майките, как се превръщат в песен. Тежко ми е, дете мое, боли ме живота, боли ме земята, която те крие. Дете мое, ако знаеше колко много ми липсваш, не ме карай да вярвам, че вече не съм твоята майка. Нищо не е по-тежко от това да си майка без дете. Няма звук на земята, който да може да понесе болката на една майка. Те чуват сърцето на детето си да бие изпод земята. Дай ми знак, Полъх, не ме оставяй да вярвам, че си отишъл завинаги. Как да живея жива, когато ти си мъртъв в мен? Господи, искам обратно, искам последния му дъх. Искам да го сложа в гърдите си и да го пазя там. Защо ме остави да го родя, ако знаеше, че ще ми го отнемеш? Погледнете ме, погледнете една майка без дете. Това ли е вашата справедливост? Господи, трябваше да ми дадеш оръжие, не сърце, което да обича. Слушателю, това е история, която земята пази скрита, точно като мъртво дете. Стоя с разтопен восък по пръстите, с грубо лице, като натрошени скали, с мисли, рухнали в бездната на отчаянието. Да чуеш как вика убитите си деца, плаче и казва: майка ти е тука, душичко моя, няма да отида никъде, болко, душата ми, ако не мога да те държа в прегръдките си, поне да те бдя, тук съм, все още тук, винаги тук, дете мое, обещавам ти, че няма да си тръгна без теб, и там остана дълго време, цели нощи, защото какво да вярваш? В повечето случаи една майка никога не си тръгва. Тя остава там, между живота и смъртта, на мястото, където спи детето. Остава там понякога, дори завинаги. Защо земята те крие от очите ми? Детето ми, моля те, ела при мен. Моля те, гласът ти беше едновременно молитва и скитане. Много майки, те отдават душите си в обятията на любовта. Любовта преодолява смъртта. Такава е вечната връзка между майката и детето. Научи ли се да умираш, майко, за да можем да бъдем отново заедно? За първи път през всички онези нощи майката разбра истината. Децата й вече не можеха да дойдат. Вече нямаше глас, вече нямаше път и вече нямаше кого да повика. Тогава, като видя това, майката се простря върху гроба. И какво да видиш, тя никога повече не се изправи. И мълчаливия спомен запази тайната. В онази нощ никой вече не викаше и никой вече не отговаряше. Научи ме, Господи, как да кажа на душата си, че трябва да продължи напред, сама да ме изостави. Задължен ли съм да я слушам?
Щях да полудея, ако поне, Господи, можех да стоя до главата и в часа на смъртта. Живеейки живота, понякога трябва да се научиш да губиш в забрава. Кой може да понесе страданието да бъде щастлив? Понякога истината е голямо предателство. Някои мигове ни държат така до смъртта. Понякога животът подтикван иска да бъде платен на падежа. Познат ли ти е примамката скрита в дар? Красивата усмивка, която крие зъбите. Ръката, която убива с нежност. Горчивият вкус на дълга. В действителност чувството е до някъде страдание за това да дадеш на болката толкова, колкото изисква природата, а не навикът. Трудно е да се бориш срещу сърцето, защото всички негови желания можеш да удовлетвориш само с цената на душата си. Затова, когато сърцето е наранено, очите ти плачат, но, слушателю, в разрез със собствената си природа, не би ли означавало това, че трябва да призная, че душата ми не се е разкъсала? Кажи ми, Господи, не трябваше ли истината да бъде лека, за да не може да падне толкова тежко, тежест върху сърцето? Защото думата не трябва да я слагаш долу като тежест, която те притиска, нали? Животът е за да го живееш или да го жертваш. Господи, за да мога да разбера, напълно се разруших. Чувствам, че времето вече не ми е приятел. Все чувам въпроса му на шепот: научи ли се да умираш? Ако не знаех как да живея, поне се научих как да умра, нали? Какво да му кажа? Кога все още се подготвях, учех, живея? Не, подготвям се да се изправя срещу смъртта и в крайна сметка пред душа, която да убия. Природата ми го даде. Добре, че поне не се оплаквам от смъртта. Честно казано, точно за това съм роден. Не знам как да го кажа, но мисля, че съм хладнокръвен човек. Усещаш ли радостта на очите ми пълни със сълзи? Слушател, опитвам се да не крещя. Все още не съм се научил да дишам и да рева едновременно. Усещаш ли енергийния удар на думите ми? Мъртвите не могат да говорят. С глухо ухо стоя на съвета на връзката. Усещаш ли разкъсващия глас на животното, убито заради нас? Чудовище на нощта, вече не пея песни, издавам само стенания. Моята измама, нещастникът, желайки ми доброто, донася само зло. Как да намеря закона на разбирането? Следя тънкостта на писането си, как пиша с юмрук в ръка. Думите ще изрека от бедна стъпка, облечен в парцал, за да служа на смисъла на съществуването, от мъдростта ще падна право в бездната, братко. Какво искаше тя, когато разкаянието крещеше? Понякога истината трябва да бъде държана в клетка, като диво животно. Но смелост? Спокойната душа издържа всичко, нали? Целият ми живот е пред очите ми сега. Това, което ми остава, е повече за смъртта. Впрегнат в страдание, цял живот, в края на желанието ми, сега мисля, че ми е останал само трънът. Бягай, бягай, душа моя, за да не плачеш от болка. Господи, радостта на очите ми умира, задържам сълзи. И вървях бавно, с крачки на човек, който е изгубил компаса на живота, казваше: аз съм само един гроб, който ходи. Вече не съм майка. Слушател, понякога ти се иска да можеш да изтискаш цялата отрова от отровните цветя, да усетиш мира в сърцето, да чуеш как майчините гласове пробиват тишината. Замислили ли сте се някога какво е тишина? Да чуеш ли плача на болката? Стоя до кръста с любимата му играчка, притисната до гърдите ми. Сълзите се смесват отново и отново с кръвта на спомените. Защо, Господи, животът още тече в мен, ако вече не може да тече в него? Започна да копае с ръце в земята, разкъсвайки плътта си в камъните. Ногтите й се чупеха, кръвта й се смесваше с калта, но не можеше да спре.
И се струваше, че чува: „Мамо, защо ме викаш?“ „Вече не съм цял, мамо“, тя изкрещя, „защото те обичам и защото не мога да живея без да те усещам.“ Вятърът спря внезапно, сякаш гробището задържа дъха си. Би повярвал, че понякога вятърът духа само за да събуди смъртта. Ако допреш челото си още малко до земята, ще чуеш, че всичко красиво боли. Да беше видял как сълзите падаха на земята като удари на изгубено сърце. Би могъл да помислиш, че са донесли своята тъжна земя, сърцето си като жертва. Господи, как да обясня на една душа, че раздялата не е предателство, а освобождение? Така вървях аз. Държейки го за ръка, той плачеше в тишина и двамата се опитвахме да научим какво означава да продължиш напред. Може би душата е ранено животно, докосваш я и тя хапе слушателите. Какво мислите за децата на убитите бойци? Мислите ли, че ще се изправят и ще потърсят сметка от онези, които са натоварени с проклятието? Читателю, усещаш ли и ти студената ръка на нашето минало, кой стяга за гърлото, кой излиза от гроба на нашите предци? Не вярвам да има гроб, който да е достатъчно добре затворен, за да не проникне в него проклятието. Да бъдеш полезен на живота не означава ли да задвижиш душата според нейната природа? Тогава защо майките нощем викат убитите си деца? Майката, която държеше детето си здраво до гърдите, сега вече не може да го притисне до сърцето си. То сега се намира далеч в един гроб. Някои принесоха сърцето си в жертва на нашата тъжна и измъчена земя. Кълняха се, че ще я обичат с вярност до смърт, с цялата й тежка, потискаща тежест и няма да презрат нито една от нейните тайни. Така се вричаха в нея за цял живот. Казваха, че ще я поръсят с кръвта си и я молеха да приеме телата им като гроб. Нямаше лек срещу бяс. Други по чужбина носеха пръст в джоба си, за да я сложат в устата си в мига на смъртта, за да не би да оставят кръвта си на чужда земя. Така усещаха цената на живота. Смята се, че в мига на смъртта захапваха пръста и проливаха сълза. Казваха, че е късмет, че земята погребва грешката ни. Историята е гласът на гроба, земята на героите е сърцето на живите. Победиха разума на живота с истината на смъртта. Чувството е страдание, братко. Дай болка, искай природата, не обичая. Никога не е бил по-жив, отколкото в нашите времена. Атаката срещу разума. Как да облечеш разкориле си с въображаема истина? Успехът е само на страната на онези, които са били преследвани. В повечето случаи душата ни, така както я използваме, по-скоро смущава покоя на живота ни, отколкото да му бъде от полза. Толкова голяма е слабостта на ума, когато разумът го напуска. Разумът прогонва другите болки, дар дава начало на разкаянието. Невежеството за онези, които не знаят, е нещастие. Негледаното цвете си остава диво. Добротата е несъвместима с живота. Млад си, роб на мечтите, а с напредването ставаш роб на съжаленията. В коварството няма доброта. Мисълта ни изиграва най-лошата шега. Не виждате ли примамката в подаръка? Умът е просто машина за производство на нещастие. Мисля, че неволно съм си го причинил сам. Същността на собствената ми природа. Честно казано, за да разбера, трябваше напълно да се унищожа. Същността на живота ми се пресява през пещта на ужаса. Вече не мога да се боря с очевидното. Удоволствието е само стимулант за понасяне на страданието. Мисълта, този ограничен предразсъдък, стана затворник на моите усещания. От сега нататък цялата важност на живота ще трябва да я изживея в отказ. Защо духът обединява, а душата разделя? Разумът ми сега е измамен, маскиран.
В съзнанието създава емоции, манипулира ги с коварство. Разумът вече се намесва само в моменти на изпитание. Съдът на моето съзнание се клати. Винаги съм бил воден от мълчаливите инстинкти. Какво да правя? Да се потопя изцяло в завършеците във вътрешността или да тръгна към пълна ликвидация? Ако искам да разбера по-човешки, ме обзема ярост. Тъй като е невъзможно да достигна до познание, трябва да започна да пиша. Не ми харесва да дишам от предразсъдък. Да скъсам в мислите си връзката си с живота. Едно е да видиш светлината на деня, натоварена, грациозна, а съвсем друго е да я платиш като човек. Всички търсачи в крайна сметка са завършили с отказ или отчаяние. Ставайки лиричен сега в страданието, смисълът на живота ми е непоправимо загубен. Повярвай ми, истинската радост е нещо строго. Ако липсва целта, животът е едно лутане. Търсиш освобождение от лутането, мъката на преоткриването, виждаш, че старото е реалност, братко. Искаш да знаеш какъв разум е организирал хаоса. Да благодарим на Бог, че никой не може да бъде задължен да живее. Интелигентният човек трябва да живее не колкото му се иска, а колкото му се полага. Затова, докато още мога, ще покажа вените си наяве. Тъгата е по-добре да бъде победена, отколкото да бъде измамена. Културата е култивиране на забравата. Не можеш да заповядаш на сърцето, желанието показва пътя. Защо не можеш да живееш без да тълкуваш? Това минало ме напада на всяка крачка. Спомените инжектират ме с отрова, откакто съзнанието ми е разкъсано. Сега, когато равновесието ми е застрашено, как мога да устоя на изкушението на безсилието? Сега, както никога досега, усещам нуждата да притисна спомените си до стената. Усещам в гърлото си задушаващия накрайник на спомените си. Мислите вече ме разкъсват в сърцето. Мисля, че трябва да дам сметка за всички забрави, но онези с виновна съвест не могат да живеят спокойно. Доколкото знам, раят не може да се изгради със сълзи. Съществуването, ако не можеш да го обичаш, не ти остава нищо друго, освен да го търпиш. Колкото и сладка да е меланхолията, тъгата си остава горчива. Приятелю, в разгара на болката, нека помогна на душата ти да намери равновесие. Но не заповядвай на вика да излезе, а му позволи. Но не забравяй, само толкова колкото ти позволява юздата. Как да вървя ръка за ръка с тъжен Бог? Бих искал да бъда цвете, израснало върху гроб, а тъжен и сърдит ангел да ме откъсне. Хора като мен велики са взели земята за свой гроб. Хората ги разделят точно тези, които обича. Ела, Господи, да ми направиш окървавен люлка, а целият този чуден небесен свод да ми служи за бесило. Господи, води душата ми в ада, искам и аз да умра непроплакан и непогребан. Мамо, ако ме намериш, не ми отваряй очите, за да не видят небето. Слушателю, да ме видиш как се смея през сълзи. Ела, Господи, да ми направиш окървавен люлка, а целият този чуден небесен свод да ми служи за бесило. Господи, напъти душата ми към ада, искам и аз да умра неоплакван и непогребан. Мамо, ако ме намериш, не ми отваряй очите, за да не видят небето. Слушателю, да ме видиш как се смея през сълзи.